Вики, честита купа. И да, за нас беше наистина много важно днес така да играем добре, да си вземем купата. Това искахме, много се надяхме се наистина да играем като отбор събрани и се радвам, че се получи. Днес изиграхте много силен матч, така бяхте преобразени за разлика от вчера, където качели малко по-съсловия, не се получиха нещата. Ами да, все пак финала се играе като финал, заряда е различен, атмосферата е друга, което отново много благодарим на публиката и това наистина оказа много голямо влияние. Какво е за вас, моите момичета в Марица, да печелят толкова титли и толкова млади? Ами за нас това е наистина незабравимо изживяване. Със сигурност няма да го забравим до края на кариерите си. За нас наистина е празник. Днес беше особено празник. Благодаря ти.